Хайко стихове от японски поетеси и моят диалог с някой от тях. По течението на потока на мимолетната пролет се разходих. Хисаджо. Сама в леглото слушам тъжното жужене на мъжки комар. Чикецуни, 17 век. Седя до портата, в копнеж по някого рисувам, вежди по кората на бъбеш. Голи планини не предлагат нищо, за което да се хване есента. Шибасаноме, 17 век. Все по-дълбок есенен тон звучи и от празната кратунка. Пастърва плува по течението, ден след ден водата ме плаши все повече. Глухарче прекъсва от време на време съня на пеперудата. Чиюни, 18 век. Стара вече пеперуда, но оставя душата си да поиграе с една хризантема. Подронещ се пролетен цвят лежи като благословен някакъв скелет. Влиза в спалнята безшумно, пеперуда по време на дъжд. Като риба в морето, това мое тяло, хладно на лунна светлина. Еномото Сейфо, 18 век. Разкрива в мрака тъгата лека във всички неща. Факла на рибар. За миг забравям, че съществуват грехове. Тази хладна луна. Тагами Кикуша, 19 век. Чета Библията и все пак тази самота, пролетни цветчета в дъжда. В цвятна кратунка едва започнал да се разтваря дълбоки гънки. Почувствала се по-добре в болестта си, отпускам се в разбита лодка, под лъчите на слънцето. Сирени за въздушна тревога. Последен гаси светлините си. Храм потънал в цветя. Хисаджо, 20 век. Гореща есен. Никъде по армейското му кепе не проблясва звезда. Опадаха листата есенни, все тук е просекът без възраст. Смразяващ вятър. Разрязват корема на риба ръцете на жена. Ослепителен залез. Кръпки хлад в зъбите ми. Общо 20 на брой. Лазеща по земята, богомолката скърца с зъби на земята. Ишибаши Хида на 20 век. Амарилес, душата ми, подобно проститутка, се вълнува. Дали пък да си проститутка също не е толкова зле? Ям зряла райска ябълка. Да стане ли танцорка, питам се, ходейки пеш между две спирки в ледена нощ. Правим любов, тих дъждец, който не спира, ни обгражда. Шизуко Сузуки, 21 век. Хайко диалози през времето и пространството. Дори въздъхвайки нежно да взревя космоса, не може да умра.
Шизуко Сузуки, 20 век. Черно небе с безброй звезди, цяла нощ под тях седя. Бени Петкова. Като очи на слон, пролетната луна лекува тъгата ми. И Куйо Йошимура, 21 век. Навярно и дълбоко в мен е още пролет. Главички на кукичета. Вени Петкова. Жътва на житото. Този момент, след който няма връщане назад. И Куйо Йошимура, 21 век. Стари хора. През ден, 2, 3 ядат сладко варено жито. Вени Петкова. Звездна нощ. Съзерцание за стария ми съпруг се превръщам в котка. И Куйо Йошимура, 21 век. За кратко, пролетният цвят разкри формата на вятъра. Вени Петкова.